Но ако искаш да изрежем една дъска сега, да направим една... Да не купляем. Или гледаш да не се да купляем. Сравнително спира. Да не. Аз се представям те дълго да тук някъде. Отзади. Това тук всичко да го хващаш. Трак. И тук отзади хем ще мога да сложат лампи, стопове, някакви такива неща. Номера. Номер Чикаго мафия. В нас. Ще напишем сливнали. Сливнали не. Сливен хардкор. С 0 0 0 0 0 4 4 0